всички. Усещането беше невероятно. Наистина мирише на бензин, наистина много ръмжи вътре колата. Усещаш голяма скорост, макар че не беше голяма. И майсторско шофиране. Благодаря ви, че ме докарахте жива и здрава. Браво, браво на момчетата! Браво на момчетата! Знаете ли, трябва да има адреналин, трябва да има майсторско шофиране, но нека то бъде само на определените места. Варна заслужава да има писта. Варна заслужава да има писта и ние ще я направим, нали? Трябва да има писта.